Какво е скритото значение на името Яхве или Йехова? В Стария Завет това е името, с което юдеите наричаха Бог, а в Евангелието на Йоан 19 глава Исус Христос е разпънат на кръст под Пилат Понтийски и над главата му е поставен надпис, на който пише Исус Назарянина, царя на юдеите. На еврит е последния начин. Йешуа хан от Сри, Вемелех Хаяходин. Ако вземем първите букви, на всяка дума се получава Юд Хей, Вав Хей или начина, по който се изписва Яхве в Стария Завет. Интересното е, че на еврит всяка буква има своя собствен символ и значение и ако вземем този акроним Юд Хей, Вав Хей, символът е следния. Юд означава ръка, Хей е благодат, Вав е пирон и Хей отново благодат. Тоест скритото значение на Яхве се получава: ръката на Бога разкри благодат, която беше прикована на кръста и разкри благодат върху благодат. Интересното е, че тази дума не може да бъде прочетена на глас. Начинът, по който юдеите я произнасят, е така. Всеки път, когато дишаш, ти произнасяш заветното име на Бога. Няма жив човек на тази земя, който с дишането си да не признава, че има Творец, който го е създал.